Чакай да фана и огъня отдолу. Добре, громче, много. Ай, някой хубаво. Просто създаваше атмосферата на деня. Идвайте да им помагате, айде. Това е по-накрая. Как чакай? Але, нападете ги. Дай, върни. Аз имам. Ама тук вече не мога да мине дървото. Ще мине натам. Е, така няма мога. Как ще Аз не знам защо дървите го щупи. Помните ли у нас иска да уния руските машини, дето запад? Ама не, вие сте много малко се го Не как се хвата гол, голете породи. Пичата, клипите големи. Вземи онова. много малко е това. Нищо бе, защо ти искаме да даваш парти избори, бе? Само го сипваме навътре. Добре, по-добре. The hero of the day. Я? Аго по Василева. Падна ме. Леко брат. 2, 3. Чакай, завъртете го малко. Завъртете го малко на сцепенето, бе. Завъртете го. Навътре да влезе. Не навътре, бе. Ама не си ради. Вие. Още има. Е, така. Върни насам. На къде? Към теб? Не, насам. Е, така. Дай го. Айде, да помагате. Чакай. Отворим другото. Дайте го на обратно. Не, той го толкова стоят. Ай, давай, както е. Пайста. Дай го. Чакай, леко, спокойно. Майка си, деба. Леко да има се призота. Няма ли трябва много? Не. Лостът на напръка. Той лъпът с нам много дълго. Аз се чуда изобщо за какво ще хванете. Пуши ли? Какво се чудиш?